Грилмайсторът. Във всяка компания има такъв. Той организира, подбира, начуква, приготвя, изпича, обединява. Той износва труда, за да се забавляват другите. Но някой благодари ли му? Решихме да отдадем заслуженото на грилмайсторите. От името на Lidl, защото пускат нова серия продукти за грил. И достигайки до грилмайсторите, продуктите на Lidl стигат до всичките им грил приятели. Но в днешно време всички реклами благодарят. Какво е повече от благодаря? Песен? Не, песен е твърде малко. Шансон? Ария? Ода! Да, ода за грилмайстора. Да пече месо е негова съдба, той призван е да ни радва с храна. Той е враг на празният стомах, върху жар кюфтета мята с замах. Той е майстор, от Бога надарен, говори се, че с грила е роден. Той сезонът е открил и купона вдъхновил, с марината овкусил, щастие на грил. Грил, майстор грил, Айде стига, не ви е писна. И едно благодаря е достатъчно. Благодарим на грилмайстора във всяка компания. След одата показахме на грилмайстора, че тънкостите в занаята му са оценени. В един класически канал му дадохме нещо полезно. Негова чест. И дори отстъпихме трибуната на истинска компания, която искаше да благодари на своя грилмайстор. И я излъчихме. А сега специален поздрав от Методи, Рангел, Спиро и Гелето за техния грилмайстор Ненчо. Ненчо, ти си моя идол крила, но твоята хубост май не ти е сила. Пържолите ти аз не ще забравя, в рамка тяхна снимка ще поставя. Lidl, в чест на грилмайстора. Но не можахме да запишем всички. Затова създадохме начин за всяка компания да възхвали своя грилмайстор под формата на поема. В grillmeister.bg всеки грил-любител можеше да добави свой куплет и така да участва в най-дългата българска ода. В чест на грилмайстора! И в чест на най-добрите поети, героите от клипа рецитираха творбите им. Здравейте, аз съм Грилмайсторът! Сега ще ви прочета част от най-дългата ода в чест на Грилмайстора. Имаме си майстор тук. С всичко това благодарихме на хората, които правят грила възможен и обърнахме вниманието към тях. А те ни благодариха, като повдигнаха продажбите. И понеже това е края на този кейс, благодарим и на вас!